Айде, казвай. Кажи нещо на баба Галя. Ало? Кажи здравей, бабо. Здравей, бабо. И искам сега да изпеем една песничка, мамо. Айде сега за танца. Да вика за лека нощица, бягате дай сърца, лека нощица, браво! И сега какво ще пожелаем на баба Галя? Много добре, баба. Ама какво се пожелава преди лягане? Преди лягане? Преди лягане, така там. Какво ще кажеш на баба преди лягане? Чакай сега, кажи нещо преди лягане. Какво се казва? Какво се казва? Много добре знаеш какво се казва преди лягане. Лека нощ. Лека нощ. После? После да спи скоро. И после? После какво има? Целувка ще й дадеш ли на баба? Добре, една целувка ще й дадеш ли на баба? Добче. Ето цункай. Айде, една въздушна целувка. Ей така. Айде, кажи лека нощ, бабо, сега лягам. Айде, браво. Не мога.